Здравейте! Това е бармана на Timeskate. Аз съм направила лимонадите и сега ще я оставим тя да отгадне с какво са. Давай! Значи тази е лайм с джинджифил. Да. Обаче аз бих сложила и бъс. Хубава е, но с бъс ще е още по-хубава. Точно така. Хареса ми, че има ягодка и ако е лимонада от ягода, ще е голяма подсказка. Малина е. Да. Много е смешно. Можеш да ме заместиш. Айде да не. Трудничко си. Пъпеш. Точно. Това е горски плод. Страхотно попадение. Много ми харесва, че на жълтите лимонади има червени сламки и на червените лимонади жълти сламки. Не знам кой го е измислил, обаче велико спомване. Това вече е ягодата. Ай, Да. детство. Това вече е ягода. И Тази лимоната. Мамо. Чудесно. Браво, Браво. Цвети.